Дядо вади ряпа. В една градина под златното слънце дядо си посадил ряпа. Малка била, но растяла, докато станала голяма ряпа. Един ден дядото решил да извади ряпата. Оп! Дърпа дядо, ряпа не излиза. Решил да повика бабата. Бабо, ела да помогнеш, таз ряпа не излиза. Дошла бързо бабата, хванала дядото, започнали заедно да дърпат. Оп! Дърпали, а ряпата не излизала. Дошла внучката. И аз ще дойда да помогна. Дърпа внучка бабата, баба дърпа дядо, дядо ряпата, оп! Не излиза. Дошло кучето. Уф! И аз ще дойда да помагам. Дърпа куче внучката дърпа бабата, баба дърпа дядо, дядо ряпа, оп! Ех, таз ряпа не излиза. Дошла котката. Мяу! И аз ще помогна. Дърпа коте куче внучка дърпа баба дърпа дядо дърпа ряпа, оп! Не излиза. И так му тогава дошла малката мишчица. Цър! И аз ще помогна. Дърпа мишка коте дърпа куче дърпа внучка дърпа баба дърпа дядо дърпа ряпа. Издърпали я тази ряпа най-сетне. Всички паднали на тревата и се засмели. Брейче голяма ряпа. Ах, каква вкусна супа ще има за всички!